Дівчатки, слухайте, ви не видно, що постарили, чи за твоє гроб це намірять істинські варвари. 500 години у гробах Болгарії. Болгарія пише 500 години під османську росту. Тежі тук от срешта. Тежі османці, които се наричат турці. На пішна съвременна Турция. В момента току-що отказаха да приемат тази декларация, която е написана от името на българския народ. Тази декларация е написана за последен път да се опитаме малко да ги вразумим, въпреки че 500 години са ограбвали България, въпреки че 500 години са ползвали духовността, културата, голямата история на българите. Показва, че те нищо не са научили. Те си бяха варвари и се останаха варвари. Затова тази декларация, за разлика от тях, ще бъде пусната до почти всички суверенни държави в света. И така или иначе, истината няма никой да може да спре. Истината ще върви, българският народ ще върви напред, сирийският народ ще върви напред, руският народ ще върви напред. Да живеят суверенните държави! Предупредили са полицията, че изобщо от вашия митинг никой не може да отиде дори и в кутията да пусти писмото. Обаче ние българци сме упорити, ще намерим един от всички българските, в които ние ще го пуснем в кутията. Въпреки всичко ще се опитаме да ги научим за последен път на цивилизация, на духовност и на морал. Да, да, да. Кой ще говори сега? Мъжът? Жените, клепа! Тя ще се опита пак би да донесе декларация. Айде! Yes, sir.